Здравейте! За мен алумни клубът е много повече от мрежа от контакти. Това е общност от хора, които вдъхновяват, споделят, подкрепят, карат те да мислиш по-смело и да бъдеш по-уверен. Казвам се Гергана Тучева и съм член на алумни клубът от 2021 година, когато завърших Лидерската академия. В професионален план се занимавам с управление на САП проекти в А1. Управлявам екип от консултанти, локирани в България, организирам процеси и внедряване на САП решения в цялата А1 група. Моето участие в Лидерската академия беше повече от обучение. Това беше досег до общност, която създава стойност и остава следа. Именно тази общност ме накара да приема номинацията и да се кандидатирам за член на управителния съвет към алумни клуба. Вярвам, че мога да допринеса с организация, с умение да превръщам идеи в реални инициативи. Моята визия за развитието на алумни клуба е той да продължава да бъде активна и свързваща среда. Виждам няколко конкретни посоки с регулярни срещи, както и до сега, създаващи истински обмен на опит, по-силна връзка между випуските на академията и създаване на инициативи, които допринасят за по-активно включване на алумни в съвместни проекти. Ще се радвам да допринеса за развитието на нашата общност. Благодаря ви за доверието и подкрепата.